Здравейте на всички! Казвам се Спас, а това клипче най-вероятно ще промени живота ви. Ще ви разкажа историята на малкия Робърт Кюсаки, който имал двама бащи. Единият е бил учител, а другият инвеститор. Единият винаги е имал финансови проблеми, а другият ще стане най-богатият човек в Хавай, оставяйки милиони долари на своето семейство, докато учителят оставя само заеми. Проблемът с финансовото образование е, че не го преподават в училище. И ако родителите ви също нямат представа какво е това финансово образование, те ще ви научат да сте в средната класа или по-лошо. Не защото не ви обичат, а защото и те не знаят това, което днес ще ви кажа. Моята история беше подобна. Записах се в университет, в уникална специалност и по цял ден пишех протоколи, анализирах таблици и решавах уравнения, за да мога след 4 години да намеря така желаната си работа от 9 до 5, да взимам една идея по-хубава заплата и да живея добре. Един ден попаднах на книгата на Робин Шарма, наречена Наръчник по величие, която ми помогна да чета още повече книги на тази тематика. И тук идва интересното. Когато някой каже, че няма богат татко или че няма и не може да намери ментор, който да му помогне да излезне от въртележката, тогава казвам: човек, ти можеш да четеш. Чети книги. Чети книги на известни личности, които са описали идеите си там и живота си. Днес ще се получим от историята и идеите на Робърт Кюсаки. Неговата проста схема за пасиви, активи, приходи и разходи. Та така, какво е актив? Актив е нещо, което слага пари в джоба ви. Какво е пасив? Пасив е обратното. Вади пари от джоба ви. Интересното е, че почти всяко нещо може да бъде актив. Да кажем, че притежавате къща, която на месец има разходи 200 лева. Това е пасив. Да кажем, че същата тази къща я дадете под наем и всеки месец тя ви носи 800 лева актив. Тогава можем да я наречем актив, защото слага пари в джоба ни. Неща като бизнес, ценни книжа, недвижими имоти, акции и много други се наричат актив. Бедните имат само разходи. Средната класа купува пасиви, мислейки ги за активи, а богатите купуват главно активи. Да кажем, че завършвам и започвам така желаната ми работа, с висока заплата, която ще ми помогне да си позволя по-голяма къща. С приятелката ми ще си вземем по една луксозна кола. Най-вероятно ще си купим и нови iPhone. Като си мислим, че купуваме активи. А това са само неща, скобички пасиви, които вадят пари от джоба ни всеки месец. И така, ако не купуваме активи, колкото и голяма заплата да взимам и аз и приятелката ми, парите винаги няма да стигат. Хората се страхуват да започнат бизнес, да купуват акции и като цяло да рискуват, защото може да загубят пари. Та питам аз, когато си купиш един нов телефон, в момента в който го включиш, той не губи ли стойност? И същото, когато си купиш един нов телевизор, включваш го, започваш да гледаш Коки от ден и нощ, телевизорът също губи стойност. Това важи и за колата, и за много други пасиви. Аз предпочитам да губя пари в провален бизнес, в провалени идеи, от които да взимам пулка. А вие какво предпочитате? Давам ви друг пример. Да кажем, че взимате 1 милион годишна заплата. Само че след като се разплатите с правителството, след като платите всичките си сметки, ви остава 1 лев. Да питам аз, милионери ли сте?
Преди време родителите ми и всичките ми познати ме насочваха да стана програмист. Добре платена работа, с много перспектива и работни места. А знаете ли колко данъци плаща един нормален програмист? В повечето страни почти половината от заработката на такъв е данъци. Докато хората с активи плащат почти 0 данъци. Сега ще ви разкажа една история за данъкоплатците в Америка. Преди години данъците се събирали само по време на война. Само че правителството пробутало тази ефтина идея за историята на Робин Худ. Нека взимаме пари от богатите, за да даваме на бедните и те да са облагодетелствани. Естествено, масата се съгласила. Не след дълго правителството решило да облага и тях с данъци. Какво стана с богатите ли? Те били твърде умни, за да плащат спечелените си съзнание и труд пари на правителството за облагодетелстване на някой, който по цял ден седи пред телевизора. Затова намерили начини да плащат в пъти по-малко данъци. И накрая масата плащала огромната част от данъците. Затова Уорън Бъфет плаща по-малко процента данъци от секретарката си. Та в крайна сметка, огромна част от данъците се плащат от средната класа и бедните. Защото богатите първо купуват всичко, от което се нуждаят, пишейки го като разход на своята корпорация. И след това облагат остатъка с процент данъци, в който често е по-малък заради благотворителната им дейност. И ако някой си мисли, че корпорация е небостъргач, нека ви светна. Това е просто папка с документи. Замислете се, ако вие имахте много пари, изкарани с труд и интелект, щяхте ли да плащате за облагодетелстването на мързеливец, който седи по цял ден пред телевизора и яде чипс? Надявам се това клипче да ви е помогнало да разберете някои неща. Ако все още имате неизвестни въпроси, не се притеснявайте да ме попитате. Също така, очаквам идеи за следващото ми клипче. Надявам се да ви хареса и до скоро!